Маля бръкне в камера. Покажи покажи на тати. Покажи, тати иска да види как успя да... С пръщите. Ще изпочупиш вратите ти. Ще изпочупиш вратите. Къде стои тази дръжка? Покажи, къде стои тази дръжка? Да, Деси, там стои. Накриво, завърти малко. А там са винчетата, да. Ще един припас. Се закачила за нещо и после на тебе. Предполагам, че това е станало. Тати, ма тихо, мамо. Сега не дай, че сме в лодката и ще се обърнем и ще паднем. Трябва да стоиш мирно, за да не паднем. Нам. Дядо. Тя кажи, дядо, здрасти. Кажи, дядо, здравей. Какво има с оката, Деси? Да, при душа. Айде, мамо. Някакви точки. Айде, събличи. Дай на мамо. Дай тук. Гащите свали. Айде, отиваме ли, Деси? Отиваме ли да се къпем? Смъкай, мамо, гащите. Обувките. Дай, мамо, ще ги свали. Обувките, мама е забравя обувките, че трябва да се... Хвани се за мама рамото. Иди за там. Това ти е далеч. Хвани се за мама. Айде, свали гащите. Свали гащите. Свали, мамо. Бързо. Бързо да ходим чип-чип. Бързо да ходим чип-чип да правим. Пишаната надежда. Пишаната ли е там? Няма помогни Налич. Айде, мамо, свали. Смъквай. Дядо, я кажи папо. И на него много поздрави, нали, Деси? Деси, я покажи на тати как чисти пръсмокачката. Какво, леглото ли искаш нещо да правиш? Под леглото. Под леглото искаш да чистиш. Това трябва да се включи. Майко му смей го мръсна. Какво искаш да включим в контакта ли? Да, те днес да клеви кре. Да бутай в камерата. Какво разглеждаш? Какво има вътре ли пише? Чай, сега пак ще се обади лелята. Слушай сега. Чакай да се набере номера. Ой, ще се удариш, бе. Деси, я кажи, чакай да има каква кола тук с тебе да видим. Я кажи, каква е тази кола? Волво. Волво. Хайде, дай, разглеждай нататък друга да видим.
Коя кола ще ви изберете? Лала. Това не е Волво, това е... Да слезем долу. Каменка. Камера. Дес. Ето къде си, чакай, къде си. Къде си? Вами. Там, знаеш ли кой те гледа оттам от камерата? Баба и дядо те гледат. Хихи. Не. Не, ще плескам ръчичките. Сега ще... Почни да метеш, хайде. Хайде, премети. Ей, тук има букулки един, я го премети. Хайде, премети букулка, браво. Хайде, после. Да сега кажи какво направи. Какво направи Деси сега? Покажи къде е чиш. Къде е там? Я покажи къде е чиш. Там ли е да направи чиш? Ами как? През къде? Ами, аз какво правите? Да. Еми, аз така. Ще ми мокро целия бе писа. Да. Деси, я кажи шампуан.